В студ и в пек обожавам разходките в гората. Гала, намръзнах се достатъчно, след малко идвам при теб да се сгрея и да си говорим. Да, това ще се случи след малко с Джина Стоева, но сега ще си поговорим за новооткрития човешки орган, мезентериум. Професора открил този човешки орган нов, професор Келвин Кофи е на линия, Цветан Пеневски ще ни превежда и сега ще се видим и чуем. Здравейте, професор Кофи! Hello, професор Кофи! Добро утро. В интернет съвсем скоро прочетохме новината за този нов човешки орган, но чухме и прочетохме, че за него е говорил още Леонардо да Винчи и тогава е прият съвсем несериозно. Какво мислите? Така ли е наистина? Знаете ли за това, че да Винчи е говорил за него? Това, което открихме, е, че мезентериума е една структура, която освен поддържащи, има и други важни функции. И тя вече отговаря на голям брой от критериите, които всъщност маркират нещо като човешки орган. Естествено, Леонардо е бил първия, който е направил това предположение. Той още през 16 век е дал индикации, че това е една структура. А до сега през годините как е разглеждан този орган? Защо не е смятан за самостоятелен орган? Няколко проблема е имало. На първо място, хората са решили, че той се състои от отделни фрагменти, които са независими един от друг. Което означава, че това е много сложна структура. И нашите проучвания показват, че всъщност той е непрекъсната структура. Има си начална точка, крайна точка. А между двете то вече се разгъва, така че да достигне някъде 1,80 в разгъната форма. Къде точно се намира, какво представлява и за какво отговаря? Намира се в коремната област. Между червата и стомашната стена. Има много функции. Може би най-важната е, че той свързва червата с стомашната стена. Защото не е необходимо червата да са пряко свързани с тази стомашна стена, което означава, че те вече могат да се свиват и отпускат. По който начин вече те функционират и могат да изтласкват съдържанието си отгоре надолу. Една друга много важна функция се изпълнява от мезентериума, защото тънките черва са по средата на коремната област. Вече дясната част на дебелото черво е отдясно. Имате отгоре една хоризонтална зона. Трансверсална и вече лявата част си е отляво. Това е разположението. Причината за това разположение е точно начина, по който мезентериума ги държи. Ако я нямаше тази стабилна връзка, можеше да се получи едно усукване, да се наруши кръвопотока. А знаете, че кръвопотока към червата е изключително важен. Спре ли той, става страшно. От медицинска гледна точка, какво значение има това откритие? За какво би помогнало? Може да ни помогне с всички необходими хирургични намеси по отношение на тънките и дебелите черва.
защото изяснява анатомията. А знаете, че анатомията е основата на хирургията. Ако можем да си изясним каква е анатомията, тогава можем да стандартизираме всички хирургични намеси в коремната област. Което означава, че на практика въздействията на това откритие са с глобален характер. Преди мъничко имахме гостенка, която е с болест на Крон. И аз казах, че това откритие би било от полза и при лечението на този проблем. Не съм сгрешила, нали? Мисля, че сте права. Наблюдавали сме всички нестандартни, ненормални развития в стомашната област. А те много често се срещат в болестта на Крон. Сега не знаем защо, но събираме повече информация. Аз лично имам надежда, че това наистина ще помогне на вашия гост. Научните среди признават ли това откритие? Приемат ли, че това е самостоятелен нов човешки орган? Или е нужно да направите още много изследвания, за да докажете това? Започнали сме вече с приемането на доводите, защото те са логични, ние сме ги представили на научната общност. Смятам, че от тук нататък учените ще обсъждат всички възможности и се надявам, че ще стигнат до положително решение по отношение на казуса. Дай Боже, след всичко, което ми казвате, че това би било от полза и за пациенти, и за специалистите, и ваши колеги. Така че успех желая. Благодаря ви за това включване, професор Кофи. Аз ви благодаря много. Довиждане. До нови срещи, Цветана, и на теб благодаря.